Здравейте, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Възможно ли е да се предпазим от COVID-19, като се храним целесъобразно и използваме холистични практики? Това е темата ни в следващите минути. Мой гост е доктор Владимир Шишков, който е лекар, диетолог. Здравейте и добре дошли. Здравейте, приятно ми е. Нека да започнем обаче с нещо интересно. Ние преди сме коментирали тази тема. Вие ще ни кажете как точно се отнася към работата ви, какво точно търсят пациентите. Това е темата за микробиома. Нещо изключително важно, за да функционира целият ни организъм правилно. Вие ми казахте преди малко за млечно-киселите бактерии, тяхната функция върху организма. Кажете ни колко важно е това. Млечно-киселите бактерии са, може би, най-важната група бактерии в голямата група на така наречените пробиотични бактерии, която включва около 15 семейства бактериални. Но най-важните от тях са точно млечно-киселите бактерии и така наречените бифидобактерии. Разбира се, ние предполагам, знаем, че имаме уникален български принос в тази област, защото първия млечно-кисел бактерии Lactobacillus bulgaricus е открит от български учен, доктор Стамен Григоров. И благодарение на неговото откритие пък професор Иля Мечников се заинтригува от дълголетието на българите по това време в началото на миналия век. И той го обяснява с това, че българите до дълбока старост са се хранили точно с млечно-кисели продукти, което намалява силно гнилостните процеси в червата. Как да се храним правилно, за да си набавяме достатъчно въобще? Къде се съдържат тези млечно-кисели бактерии? Щом са млечно кисели, те се съдържат в млечните продукти. В киселото мляко. В киселото мляко, в сирената. С което така или иначе се гордеем. А разбира се. За съжаление, много се промениха качествата на нашето кисело мляко през десетилетията. Но все още има кисели млека, които съдържат прилично количество от млечно кисели бактерии. За съжаление, обаче, ако разчитаме само на киселото мляко, за да си набавим достатъчно количество пробиотици, в повечето случаи се оказва неработещ подход. Трябва да се храним с прекалено големи количества. От друга страна, съдържанието на киселото мляко не винаги е подходящо да поемаме прекалено голямо количество от него. И затова в днешно време са създадени така наречените пробиотици, пробиотични хранителни добавки. Под формата на функционални храни, под формата на капсули. Те в един сравнително малък обем могат да зарежат организма с огромни количества млечно-кисели бактерии. Вероятно, обаче има различни видове пробиотици. Кои са онези от тях, които е най-важно да приемаме? Под каква форма също? Да. Общо взето, от голямата група на млечно-киселите бактерии имаме няколко, аз бих отличил 4. Това са, разбира се, булгарикус, това е, разбира се, стрептококус термофилус, рамнозус и ройтери, които така имат най-изследвани и доказани полезни свойства. Ние като че ли чуваме за пробиотици, когато трябва да пием антибиотик. Как се съчетават те и колко важно е това да се пие пробиотик, когато ни е изписан антибиотик? Да. Преди това бих искал да кажа, че има поне от това, което аз знам, един единствен продукт, който съдържа тези 4 най-важни млечно-кисели бактерии, комбинирани в едно, и това е пролакт. Хубаво е, когато взимаме антибиотици, да се съобразяваме с факта, че повечето от антибиотиците са смъртоносни и за самите пробиотици. За съжаление, това се подценява понякога дори и от колеги. Много често в практиката срещам този не съвсем работещ подход. Взимаме си антибиотика и малко след това взимаме пробиотика. По принцип антибиотиците имат едно доста дълго ниво на плазмен полуживот, което може да трае 4, 6 и повече часа. Затова е хубаво, когато правиме комбиниране на антибиотик с пробиотик, да изчакаме един достатъчно дълъг интервал, минимум 3 часа, за да очакваме някакъв полезен ефект от този пробиотик. Трябва да си пием първо пробиотика и след това антибиотика. Не, първо антибиотика, да изчакаме
и след 3-4 часа да вземем и пробиотика. Искате да кажете, че антибиотиците могат да убиват не само вредните, а и полезните бактерии? Разбира се, разбира се. В човешкия микробиом съдържа основно три групи на микроорганизми. Едните са доказано вредни, другите са така наречените условно патогенни. Те могат да бъдат вредни при определени условия. И третата група са полезните, които по много различни начини повлияват нашето здраве. А извън това, когато сме болни и трябва да приемаме медикаменти, как да използваме пробиотиците? Можем ли да ги ползваме просто за профилактика или не? Безспорно можем да ги ползваме за профилактика. Те са, бих казал, една важна част от нашата диета. И примерно тези няколко пробиотици, които изброих, при тях имаме доказано действие върху имунната система, благотворно. Имаме доказани антитуморни действия, имаме доказани антирадиационни действия. Може би хората от по-старото поколение си спомнят, че тези, които работиха в различни вредни производства на времето, атомна централа или електроцентрали, където имаме така по-силни радиационни излъчвания, те редовно хапваха по кофичка кисело мляко. Но, както казах, в днешно време едва ли само с кофичка кисело мляко може да противодействаме на всичките тези вредни фактори, които ни заобикалят. Често ли препоръчвате пробиотици на пациентите си? Винаги, когато забележа, че пациентът има проблем с имунитета, с, да кажем, някакви стомашно-чревни смущения, дали ще е диария или запек, пробиотиците обикновено нормализират пасажа, благодарение на мощното въздействие върху чревната микрофлора. Така че пробиотика за мен е едно основно оръжие от терапевтичния арсенал. Много често се говори за здравословно хранене и за диети. Вие като експерт наблюдавате ли по-често верни съвети и мнения или по-скоро грешни? Имате предвид съвети или мнения от експерти? Да. Или от... Да. Вижте, медицината е сложна област. Вие виждате как дори по отношение на един вирус има толкова разнообразни, понякога противоречащи си мнения. Какво да кажем за здравословното хранене, което е още по-сложно. Така че, по принцип, термина здравословно хранене е нещо доста разтегливо, защото ако питате един веган, той ще ви каже, че се храни здравословно. Ако питате някой спортист или фитнес инструктор, и той се храни здравословно, само че единият се храни смесено, а другия е изключил животинските храни. Така че въпрос на гледна точка и въпрос на търсен ефект. Това е здравословното хранене. Може ли, ако се храним здравословно, целесъобразно, така че на нас да ни е добре, ние да сме здрави, ние да сме жизнени, с един режим, който е за нашия организъм, може ли това да ни предпази от заболявания, включително и сега от COVID-19? Определено. Не напразно всички цитират в нашата област мисълта на Хипократ, че храната трябва да бъде нашето лекарство и лекарството трябва да бъде нашата храна. Към това общо взето се стреми цялата наука в областта на храненето, но е доста трудно постижимо при днешните условия, ако трябва да бъда честен. А защо при днешните условия? Не може ли отново да се спазват едни категорични, универсални правила за здравословен начин на живот? Ами, ако си говорим откровенно, много е трудно за един градски човек, примерно като вас, да спазва всичко това, защото огромната част от храните, които са в магазините, са преработени, те са богати на пестициди, нали? В тях много често се откриват различни токсини, макар и в малки количества. Говорихме си за етата с вас. Има много съставки, които нямат чак толкова полезен здравословен ефект върху здравето, а ние не можем да се храним постоянно с био или с екопродукти. Ние можем ли изобщо да намерим навсякъде био и екопродукти? Всичко ли, което има етикет био или еко, наистина е такова? Тук вече опира въпроса до контрол. Доколко се спазват зададените стандарти и доколко съответните контролни органи си вършат качествено работата.
Но това е една тема, която може да е разпрострен върху целия обществен живот. Да, тя е безкрайна. Има ли универсална вълшебна рецепта, с която да се предпазим от заразяване от COVID-19 сега? Можете ли да ни дадете съвет? Вижте, аз имам един протокол, който го спазвам почти от самото начало на, да я наречем, пандемията. Още от края на април аз установих, че ако човек приема в определени комбинации няколко микроелемента, един билков екстракт и няколко витамина, той в много голяма степен оптимизира имунния отговор. Тоест, дори да се присреща с COVID-19, е почти сигурно, че няма да го изкара тежко. Минимизира се риск. Сега, да гарантирам, че 100% това ще се случи, нещата са много няма индивидуални как. И варират. Да. Но в много голяма степен, ето аз, например, почти цяла година приемам това, аз я наричам протокол. Превантивен протокол. Не претендирам, че го лекувам, но когато ти си готов за среща с вируса, когато цялата ти имунна система е правилно настроена, това е нещо съвсем различно. Имаше различни публикации по точно тази тема, че билкови препарати могат да ни помогнат дори повече от антибиотици. Дори ако сме заразени с COVID, да прекараме по-леко и да няма сериозни последици върху нашия организъм. Да, така е. Аз не знам дали бих могъл да спомена няколко такива, но определено имаме много качествени български билки, които имат доказан ефект върху имунната система и могат да по няколко различни механизма да блокират репликацията и дори постъпването на вируса в клетките. Това е много важно, което казвате. Можете да ги назовете. Ами аз специално съм фен на сладкия пилин и тъй като има много публикации вече в тази област, още китайците в началото започнаха. Има сега и още няколко други билки, които показват такъв ефект. Между другото, небезизвестният хидроксихлорокин или хлорокин, които са производни на хинина, а хинина знаем, че се държа в хининовото дърво, също има така своите качества в тази област. Напоследък чух и за няколко други, колхицина, който се извлича от синия мензухар, тапсигаргин, една друга билка, и така нататък. Тоест, имаме доста мощни билкови средства, с които може да противодействаме. Най-малкото да подготвим имунната си защита, за да изкараме по-леко съответното заболяване. Има ли супер храни? Това е по-скоро маркетингов термин. Аз бих казал, че супер храните са някаква разновидност на функционалните храни. А функционалните храни, те вече си имат своята дефиниция в науката за храненето. Това са храни, които определено се свързват с ползи за здравето, доказани ползи за здравето, както да кажем пробиотичните храни, за които говорихме. Може да се спекулира кои от храните, така известни в последно време, можем да наречем супер храни, защото тук вече е въпрос на предпочитание. Някои казват, асай бери е супер храна, други казват, микроводораслите са супер храна, но това са храни, които общо взето не присъстват много в българското меню. Да не кажем почти изобщо. Да. Други въпроси е колко често могат да бъдат открити? Ами някои от тях, тъй като аз съм в този бранш, да го наречем, повече от 10 години и знам как стартира тук пазара на биопродукти, някои от тях вече са доста нашумяли. Да кажем, безглутеновите зърнени храни, да, от типа на киноа, амарант, чия и така нататък. Те са много популярни вече. Вече много лесно може да се открият. Питам ви не за друго. Прочетох публикации, в които се казва, че кивито може да бъде супер храна срещу COVID-19. На друго място пък, грейпфрутът беше отречен и даже беше споменато неговото негативно въздействие върху хора, които са заразени с коронавирус. Има ли такива научно обосновани твърдения? Ами, аз специално не съм запознат с това. Знам, че една много уважавана моя колежка, изтъкнат диетолог, спомена, че е хубаво да се хапва киви, но освен това, че кивито съдържа повече витамин С от обичайните цитруси, с които ние сме свикнали, лимони, портокали и така нататък, аз не знам дали има там някакви съставки, които
да дават основание за такива смели твърдения. Според мен е най-правилният подход, когато говорим за здравословно и имуностимулиращо хранене, това е индивидуалният подход. Тоест, трябва да се направи диета за конкретния човек. Персонализирана, отчитаща всичките негови особености, защото има хора, които не понасят добре цитруси, има хора, които не понасят добре гъби, а да кажем в лечебните гъби също имаме изключително важни съставки за имунната система. Така че трябва да се отчитат всички особености на съответния човек. Доктор Шишков, какво означава холистична медицина? Това напоследък е доста популярно понятие, много колеги го използват. Говориме за медицина, която разглежда човешкия организъм като едно цяло. Тоест, в холистичната медицина, дори да знаем, че някой орган е увреден, ние не се фокусираме само върху него, защото винаги цялото е повече, отколкото съвкупността от отделните си части. И да кажем, ето ви казахте, споменахте за коронавирусната инфекция, знаем, че тя основно атакува белия дроб, но както виждате, пост-ковид симптомите са на целия организъм понякога. Практически във всички ключови органи можем да ги наблюдаваме. Какви обаче са практиките, с които си служите в сферата на холистичната медицина? Аз предпочитам да работя с силно информативни и неинвазивни практики, каквито може би така най-добрият пример е биоенергийната, биорезонансна медицина, която може да събере информация за състоянието на всички органи и системи в тялото за едно сравнително кратко време и да ви извади един огромен набор от полезни данни и параметри, на база на които вие да прецените какви са проблемите на съответния организъм. За профилактика или за лечение се използват тези и за методи двете. По-скоро? И за двете, защото имаме диагностични уреди, които просто събират тази информация и то по един много лесен, достъпен, неинвазивен начин. А след това на базата на събраната информация може да се изготвят индивидуални програми за терапия с биорезонанс. Повишава ли се доверието в тези практики? Надявам се да, въпреки че разбира се има голяма резистентност, особено от страна на конвенционалната медицина. Но в крайна сметка за мен важното е един метод да работи и да се доказва в практиката като полезен. Тук идва и следващият ни въпрос. Могат ли да се съчетават конвенционалната медицина и холистичната медицина и по какъв начин? Това за мен е най-добрият вариант. Аз винаги към това съм се стремил, защото в крайна сметка и моята основа е в конвенционалната медицина. Аз се насочих към холистичната просто защото исках да разширя както диагностичните, така и терапевтичните си възможности. А не защото нямате доверие в напротив, конвенционалната медицина. Напротив, аз имам голямо доверие в конвенционалната медицина и смятам, че тя си има своите силни страни, но от друга страна има състояние и проблеми, при които холистичната медицина прекрасно я допълва и я надгражда. В какви случаи? Дайте ни пример. Добре. Да кажем, когато имаме някакъв патоген, който не може да бъде установен в тялото с конвенционални методи. Ние говорихме за млечнокиселите бактерии, че те са 15 фамилии, но ако трябва да говорим за патогенните бактерии, а там имаме не само бактерии, към патогените спадат и много вируси, гъбички, едри паразити, кръгли черви, плоски черви, тени и така нататък. Там аз виждам определена слабост, защото дори и най-модерните лаборатории много трудно се справят с тази диагностика. Докато да кажем, в биорезонансната медицина има методи, които позволяват сравнително бързо, лесно и достъпно, без да го бодем човека, без да му взимаме дори кръв, ние да установим присъствието на даден паразит в тялото, след което вече да го атакуваме с терапия. Има ли съвременни световни модели, по които действа холистичната медицина и прилагат ли се те в България? Вижте, за мен термина холистична медицина е прекалено обширен. Общо взето всички ние, които се опитваме да работим в тази област, специализираме в няколко направления. И няма как да обхванеме, защото да кажем в
модерните учебни заведения, да кажем, на Запад, има пет ключови направления в холистичната медицина и те включват храненето задължително, някои от тях включват хомеопатията, фитотерапията, въздействието чрез различни видове енергия, където спада и биорезонанса, и вече различни психосоматични техники, които влияят на, по някакъв начин на нашите емоции, чувства и когнитивни функции. Така че прекалено широка е тази област, за да може да бъде обхваната от един човек. Аз поне не познавам някой, който да владее всичките тези течения и затова съм си избрал 2-3, в които да се насоча. В които вие се развивате. Кои са те? Съвсем накратко. Ами, храненето, да. Биорезонансната медицина, до някъде фитотерапия и хомеопатия. Много ви благодаря, много приятен разговор и мисля много полезен и за нашите зрители. Надявам се, благодаря ви и аз. Доктор Владимир Шишков беше мой гост. След малко продължавам, останете с нас. Възможно ли е да спортуваме, без да постигаме желаните резултати? Колко важни са функционалните тренировки? За това ще говорим в следващите минути с фитнес инструктора Иван Василев, който е в студиото, заедно с Юли Тонкин. Познавате го като предприемач, като човек, който се е заел да помага на останалите да живеят по-добър живот. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. И аз благодаря, че сте при нас. Как се познавате? Всъщност, как се запознахте? Как започнахте да работите заедно? В предварителния разговор ми разказахте, че така сте си взаимно полезни, но да обясним и на зрителите защо. Ами, окей. Аз ще започна. Здравейте на всички. С Иван се познаваме от много години, но много години все едно ме беше страх да започна да тренирам при него. Много години сме приятели, много години ме беше страх да започна да тренирам при него, защото си казвам, той ще има някакви огромни изисквания. Той е в толкова добра форма, как ще го стигне и така нататък. Истината е, че в един момент се престраших. Започнах преди да съм готов, направих това действие. Какво означава преди оттогава, да сте готов? Ами аз не бях все едно готов да започна при него, защото си мислих, че ще е много трудно, че ще е много тежко. Истината беше, че когато започнахме, нещата ескалираха. Моята енергия ескалира, нещата просто, моят живот буквално се промени. Всички събития ставаха по-лесно, имах много повече енергия. И тогава естествено си казах, добре, защо не се сети по-рано? Така че набързо казано това е нашата това. История. Аз съм му супер благодарен за това, което направи за мен, защото наистина това е първият треньор в живота ми, който успяхме да постигнем такива резултати без никакви контузии, без никакви травми, без никакви рискове за здравето ми. Преди колко време се случи това? Не вашата среща, а преди колко време вие започнахте да тренирате? Престрашихте се да започнете да тренирате? Ванка? Ми ние с тебе се познаваме от 2012-та и тогава Юли беше на една първата тренировка, която аз водех. Съответно там бяха така доста повърхностни нещата и през годините така имахме шанса да работиме откъснашно, но през последната мисля година и половина някъде вече се хванахме здраво, в случая Юли се хвана здраво за мене и поехме по пътя към здравето и функционалността, защото Юли е човек, който той като цяло се раздава много, не само в работа и в личния си живот, обича да тренира много, има много хобита, кара ски, сноуборд, бяга и въобще във всяка една сфера. И това, което започваме да работиме, е по-скоро той да е функционален, не просто да има мускули, не просто да изглежда само добре, а да може да прилага своите умения както в бизнеса, в работата си с хората и така и в общо взето в своите хобита. Ето тук преди... това много излиза от просто фитнес упражненията, защото се превръща в начин на живота. Преди години, преди може би 2-3 години, Неда, това ми звучеше нали, като някакво клише. Иван казваше, ние тренираме функционално, нашия метод е много по-различен и така нататък. Аз казвам, да, окей, те всички казват така. Аз го гледам един такъв супер здрав, най-добрият атлет от всички. Но реално погледнато чак сега разбирам какво имало предвид. И всъщност започнах да разбирам, когато започнахме да работим заедно и с него, и с екипа му. И това да си функционален, това не е клише. Това всъщност е най-красивото нещо, което може да се случи на човек. Аз в момент се чувствам буквално 10-15 години по-млад. Аз не можех да правя някакви елементарни неща. Аз не можех да си пипна пръстите на краката, въпреки че вдигах всички тези тежести.
И функционалното трениране е нещо, което той много по-добре ще обясни от мен, е нещо много по-различно от това, което се случва в България при другите тренери. Да, да обясним какво означава функционално трениране. Аз, доколкото разбирам, това е стимул и за да водиш по-здравословен начин на живот, да си по-мотивиран, да си, ако щеш, по-добър в професионално израстване. Да, специфичната дума функционалност означава да има пренос в дадена сфера. Това е специфичната дума. Но понеже Functional Bodies, това, което ние правим, ние сме холистична система и залагаме не само на движението, залагаме и на храната, на възстановяването, съня, хидратацията, въобще как да сме по-добре в собственото си тяло. Тук не говорим само на повърхността, да извадим плочки и да имаме добро тяло. Не, че това не е супер, това е супер, но това е много, това е първия слой. И повечето хора се хващат за него. Това обаче, което ние правим, не искаме да дадем, освен тези начални стъпки или човек просто да се чувства добре собствено тяло, да израсне и да види своя потенциал. В случая при Юли, той има изключително голям потенциал. И той сами още не може да го реализира и да го осъзнае. Но аз го виждам. Аз го виждам във всеки един човек. И това е моята мисия още далечната 2010 година, когато се започнах да се занимавам в цялата индустрия. Исках да дам на хората повече просто от това, което те имат нужда. Виждах ги, че те могат много повече и по някакъв начин почнах да структурирам цялата система, така че да надгражда. Какво означава да си функционален? Означава, когато отидеш да играеш с детето си или отидеш да караш ски и играеш в футбол, не да си скъсаш кръстната връзка, както се случи при масово голяма част от хората. Работя съм с много хора, които именно това ми се оплакват. Добре да е, аз уж нали тренирам, цял живот съм тренирал, отивам, карам ски, играя в футбол, баскетбол или каквото и да било, хоп, някаква контузия. И често се случва това, защото не сме функционални. Това не е ли по-скоро симптом на обездвижването? Може да сме обездвижени и като цяло и да сме нефункционални. Може да тренираме доста и пак да не сме функционални. Така да ти го представя. Аз преди се движих много, но се движих по начин, който не ми носи резултатите, които имам в момента. Тоест, това в момента дори ми помага изключително много в бизнеса. Аз в момента имам много повече енергия от преди това, защото той ми каза, окей, при теб трябва да работим за това и това и това и това и това. А как се преценява за какво точно трябва да работите с определен клиент, когато дойде при вас? Много хубав въпрос. Именно тук това, което е може би най-голямата ни сила, ние правим всичко индивидуално, спрямо нуждите на дадения човек. Аз съм обучаван от различни системи и ни от най-добрите треньори в света. И това, което те ми казаха е, винаги гледай човека индивидуално. Какво имам предвид? Когато Юли дойде, той имаше цели, да кажем, да става супер здрав, голям, екшен герой. Така да кажем. Имах и коса, между другото. Имаше и коса. Не, няма коса. И тя след тренировките. Да, това беше цената, която трябваше платя. Той каза, ще бъдеш много функционален, само че ще се случи и нещо лошо. Ами той искаше да плува добре и аз се казах да се отървам от косата. За по-лесно. Да. Та, в общи линии, той имаше едни визии за тялото си, обаче аз когато видя тялото как се движи, какви лимити има в обем, в сила и къде са слабите звена, да кажем храната, съня, възстановяването, тези неща също са много голяма причина хората да нямат енергия. Всички сме го чували това клише, искам да има енергия, Юли по неговите събития постоянно говори на хората да имат висока енергия, за да могат да правят успехи както в личен план, така и в бизнеса. Но енергията е нещо, за което трябва да се грижим всеки ден, още от сутринта. Ако си мислиме, че ще направим някаква лесна програма и ще влезем веднага в енергия или ще направим някакво неща, да, това става на момента, но за да може тя да се култивира и да расте и ние да подобряваме това нещо, то трябват навици, стъпки и системна работа. При вас какви са разликите? На начина на трениране дори? Или начина по който изглежда един ваш ден? Знаеш, Инеда, при мен тренировките с Иван и с екипа му са много добри за мен, защото това е едно от малкото места, където аз съм напълно подчинен. Имам преди, аз съм там служител. Той просто казва да правя нещо, аз го правя, аз там не задавам въпроси, не мрънкам. И за мен е много ценно аз да имам... Иван не е просто мой треньор, той е мой ментор. Има огромна разлика между треньор и ментор. Треньорът е човек, който ти казва напри 10 клека, напри 15 набирания. Не. Аз гледам от него какво той прави, с какво той се храни, как той се движи. Аз не отивам при него само да тренирам. И е много важно в нашия живот да вземем не треньор, а да вземем наш ментор. И Иван е човека, от който аз всъщност гледам как искам да се грижа за мой истински дом, за тялото ми.
Как зрителите, които ни гледат сега и, например, част от тях смятат, че водят много здравословен начин на живот, че тренират усилено, имат някаква физическа активност, да. не са лишени от това в ежедневието си, как обаче да разберат, че не са функционални, както го наричате ви? Ами, вижте, в моята глава аз имам едни стандарти за хората. И те са доста високи. Въпросът е, че ние, както Юли в бизнеса и въобще в неговите среди, той иска да вдигне хората на следващото ниво, на следващия стандарт. А това е нещо много важно. А какво се опитвам да кажа? Моите стандарти, да кажем, за здраве са тука, на повечето хора са тука. И няма нищо лошо в това. Всеки човек има, как да кажем, програма от приятелици, от семейството, от религията, как да се храни, как да се движи, кое е хубаво и кое не. Въпросът е, че когато човек започне да работи собственото тяло, мине през хранителни планове, започне да разтяга, започне да тренира системно 3-4-5 пъти в седмицата и това го прави ден след ден след ден, то опознава по-добре себе си. И в този път на самоопознаване човек разбира по-добре от какво е направен. И вижда, че някакви лимитиращи неща, както в физически аспект, така и в менталния аспект, изчезват постепенно. Именно това е една от причините. Юли в момента се занимава с супер много неща. От сутрин до вечер. Кара ски, после фитнес, после сауна, после една консултация, втора, трета, едно събитие, четвърто. Общо взето има между 12 и 14 часа ден, който е плътен. И това тук не го казвам просто да се хвалим. Това стана благодарение на всички тези навици и стана естествено. То, разбира се, е голяма машина и като него, нали, са малко хората, но въпреки това всеки един човек може да вдигне собствената си енергия много, много, много повече. Когато отидах при него, когато започнахме да тренираме, моите стандарти бяха ето тук. Неговите стандарти бяха тук и се случи един сблъсък на световете, където той ми каза какво трябва да правя и аз му казах, да бе, това е невъзможно, няма това никой не може да го направи, той дойде направи го, нали, показа ми го. И когато се сблъскат два стандарта, всъщност това, което се случи, аз реших да остана с този човек и буквално да се хвана здраво за този човек. Защо? Защото аз постепенно вървя нагоре и дори в някои сфери започвам много леко да го доближавам, което аз истински се гордея с себе си. Вече изглежда чак толкова невъзможно. Да, точно така. И много е важно да се хванем здраво за човек, който да ни държи винаги на по-висок стандарт. Защото повечето хора се хващат с хора, които ги държат на по-нисък стандарт. Повечето хора отидат в фитнеса с техни приятели, които са с наднормено тегло. Хайде да хапнем по една баничка. Това тук няма как да се случи. А като цяло за начина на живот, дори не само за тренировките, такива ли са по-голямата част от хората, с които вие се срещате? Имат по-нисък стандарт или по-скоро вярват, че не могат да надскочат себе си, да постигнат нещо повече от това, което вече са постигнали? Аз лично се срещам с толкова много хора и всички хора, с които аз се срещам, някой казва, ти си в един балон или така нататък, всички хора, с които аз се срещам, те искат едно нещо. Да отидат на следващото ниво, те знаят, че могат да постигнат повече, те искат да се развиват. Така че знам, че не всички хора са такива, но аз се срещам предимно с такива хора. При мен е нужно да има желание, защото когато има желание, има начин. Когато няма желание, има оправдание. Откъде обаче трябва да дойде мотивацията? Според вас. Мотивацията е следствие от работата. Повечето хора чакат да се надъхат и да се мотивират, за да започнат. Ние започнахме преди да сме готови. И това е заглавието на новата ми книга «Започни преди да си готов», защото мотивацията е наградата за свършената работа. Ако трябва да бъда напълно честен, не всеки път ми се ходи в залата. Не всеки път ми се правят упражненията, които той ми казва. Даже повечето пъти, ако трябва да бъда напълно честен, те не ми се правят. Обаче, начинът по който се чувствам след това е уникален и феноменален. В момента, между другото, след това интервю съм в радиото, имам една консултация и след това имам 3-дневно събитие. И това е благодарение на нещата, които правим, на възстановяванията, които правим. Повечето хора дори не мислят за това нещо. И много хора ме питат, Юли, как си толкова продуктивен? Ето този човек се грижи за това нещо. Може ли тези тренировки да бъдат открити онлайн? По какъв начин могат да са достъпни или трябва хората да са ваши клиенти, за да им покажете точно как да ги правят? Да, ами ние като цяло имаме много голям канал в Facebook и съответно там разпространяваме голяма част от нашата информация. Functional Body е нашия канал. Там имаме купища безценна, първо е безплатна информация, напълно безплатна и всеки един човек може да стартира още от удобство на своя дом. Нещо, което, как да кажем, благодаря на така наречената пандемия, ние стартирахме 2020 и ето благодарение на този човек, който ни помогна и ни стартира, как да кажа, още ние преди да сме готови.
Точно това, нали, и, за книгата ставаше на въпрос. Това, което го е написал в тази книга, реално ние го изживяхме през 2020-та и съм му изключително благодарен за всичките усилия и въобще за това, че успя да ни накара да се открием към света, към много от хора. Защото аз през последните 10 години съм работил само с такива специални клиенти, както и Юлия, имам още други клиенти, които са общо взето, работим едно на едно и всичко е персонално. Но видях, че цялото това знание, вместо да го пазя само за тях, има начин как да го достъпват и повечето хора. И затова създавахме канала, след което, разбира се, започнахме да правим и програми, различни онлайн програми, които хората вече те са готови, искат да влезат на по-високата енергия, искат да хванат ментор, искат да са в група с други хора, които имат сходни цели. Особено, както за мъжете, така и жените, много е важно да имаме среда. Юли създава една невероятна среда по неговите семинари, която хората наистина обожават. Това се опитваме и ние да правим. Среда с хора, които искат да тренират, да се хранят здравословно, въобще да мислят не само за седмица, две или за лято, а да мислят за години напред да са здрави. Има ли обратна връзка? Какво ви казват хората? Винаги ли се получават желаните резултати? Ами да кажа, аз в началото бях много скептичен как въобще ще се получат нещата в интернет. Той Юли тук е големия виновник да преобърне цялото колело и аз да започна да работя с така хората. И това, което ми направи впечатление, че въпреки, че бях много скептичен в началото и си викам, това няма да работи така, обаче се оказа, че не е точно обратното. И това ме накара да повярвам, че мога да помагам на хората и от разстояния. И от камерата своя дом, и онлайн тренировки, и с различни програми. И наистина има много добри резултати. Разбира се, персоналният контакт е най-доброто. Тук не го отричам. Но в интернет може да направим чудеса само от вкъщи. Защото истината е, че имаме опция. Да тук спечелихте много хора. Да. Само от вкъщи, пред екрана на компютъра. Кажи, каква е обратната връзка от програмата, от метода? Какво е методът всъщност и обратна връзка от хората? Да, програмата метода 2047 е възможно най-елементарният начин да влезем във форма. Ние какво правихме? Решихме да дадем най-лесните стъпки и човек да започне да се движи. Разбира се, наясно сме, че това е само началото, но пък е едно невероятно начало, защото всеки иска да има резултат. Всеки иска да се чувства добре, да има енергия, да свали някои излишни килограми и въобще да засияе. И това сигурно всеки се демотивира, ако няма желания резултат в кратко време. Точно така. И затова направихме супер лесна, 14 минути на ден тренировки, може да се храниш каквото искаш в рамките на 7 часа и това в 21 дена. Повечето хора свалят между 3-5 килограма само за този период. И честно да кажа, има някакви хора, които дори спират да ги болят, кръст, врат, рамене, нещо, което аз не съм. И то вкъщи, да, и аз това не съм го очаквал въобще. Страхотно. Предполагам, че спечелихте още последователи, защото звучи наистина много лесно за кратко време, по-малко от месец, с такива резултати. В последните минути. Това е само началото, искам да кажа. Това е само началото. Това е метод, който да положите първата стъпка, но при всички положения. Трябва да се продължи. Да, това е моето виждане за нещата. И точно тук идва следващият ми въпрос. Започни преди да си готов. Защо хората се отказват или пък защо остават на пътеката преди да се откажат? Кога са по-мотивирани за целите си да продължат? Причините са много. Причините са много и това виждам, че огромна част от хората търсят причините. Защо се отказах, защо не мога да продължа и така нататък. При мен лично и това много подробно го не просто описвам, а има стъпки по стъпки в новата ми книга, аз при Иван не мисля какво трябва да направя, как трябва да го направя и какво трябва да стане. Единственото нещо, което трябва да направя е да отида до залата. Това е единственото нещо. Когато залата бе затворена, тренирахме вкъщи. Но много мислим и малко действаме. И това е основна причина. Това е основна причина нещата да не ни се случват. Хората понякога толкова може би много търсим отговор. Анализират. Но не е въпроса дори за отговора, защото този отговор ще е концептуален, той ще е ментален. Нещо много интересно. В книгата, за която ще ни кажете кога да очакваме да излезе, сте посочили четирите думи, които винаги провалят действието. Аз за това ви питам, което ни отказва от действието? Така е. С това всъщност и започва книгата. Книгата вече има в предпродажба. Хората могат да я намерят в интернет, има я в предпродажба. Това не значи, че е готова, но ще е готова след 2-3 седмици, ще е готова книгата, но сега хората могат да я вземат с автограф в предпродажба. Книгата се казва, започни преди да си готов, как да спрем да отлагаме и да започнем да действаме. Четирите основни думи, които винаги ни провалят, са аз това го знам.
Всеки знае, с какво трябва да се храни, с какво не трябва да се храни. Всеки знае, че има нужда от движение. Всеки знае колко е хубаво да отидеш да караш ски в планината и колко е полезно това за тялото ти. Въпросът е, че много често ние не правим нещата, които знаем. Ние знаем, че когато си вземем треньор и когато този треньор е адекватен треньор и когато ние се раздаваме, ние ще постигнем резултати. Ако го слушаме. Ако се раздаваме спрямо него и ако го слушаме. Така че всеки човек трябва да се запита, щом го знам, правя ли го? И ако си каже не го правя, значи трябва честно да си каже, аз тогава не го знам. Защото ние знаем само нещата, които правим. Нещата, които не ги правим, ние ги разбираме концептуално, но не ги знаем. Коя книга подред ви е това? Шеста книга. Тази книга «Щастие». Тази книга, това е петата ми книга. Започни преди да си готов е шестата ми книга. Пандемията ли беше момента, в който се вдъхновихте да я напишете? При мен няма такова нещо като вдъхновение. Вдъхновението, и това го описвам много подробно в новата книга, вдъхновението е съвременното оправдание за това, защо не започваме. О, аз нямам вдъхновение. Как да се вдъхновя да напиша книга? Аз много искам да стана писател, но нямам вдъхновение. Аз много искам да влезна в перфектната форма и да имам енергия, но не мога да се мотивирам да тренирам. Юли, ти не ме разбираш. И това вдъхновението е оправдание, което често хората използват. Аз какво правя? Аз блокирам часове. С Иван имаме блокирани часове. И независимо какво правя, тези часове те не принадлежат на мен. Тези часове принадлежат на мястото, на което аз искам да стигна, версията, която аз искам да бъда. Така че тук не става въпрос за вдъхновение, става въпрос за работа. Добре, много ви благодаря. Времето ни свърши. Започни преди да си готов. Новата ви книга, която вече може да бъде намерена в интернет, а съвсем скоро, вероятно, и в книжарници. Да, много скоро ще бъде във всички книжарници. Много ви благодаря за това гостуване. Изключително полезни съвети дадохте на зрителите на Healthy Morning. Иван Василев и Юли Тонкин бяха мои гости. Това е финалът на днешното предаване. Останете с програмата на Code Health TV. Довиждане!